5. Камерата не влиза в кадър. Чего здраво. Как си? Нека да ме Роти, мирно! За преминаване в тържествен марш. По блоково, равнение надясно. Първия блок право, останалите на място. Ходу! Марш!
Шапки! Долу! Уважаеми госпожи и господа, скъпи пловдивчани и гости на град Пловдив, молим Негово високо преподобие архимандрит Максим да отслужи за упокойна молитва памет на загиналите войни от гарнизон Пловдив във войните за освобождение. Благослови, Владико! Благословен Бог наш, всегда нине и присно, и во веки веков. С мир на Господа да се помолим. За мира свише и за спасение на нашите души, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За прощение греховете на тия, които са се преселили в блаженна памят, на Господа да се помолим. За преснопаметните Божии раби, всички войни отдали живота си за вярата и освобождението на нашето Отечество, за техния покой, тишина и блаженна памят, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да им се прости всяко волно и неволно прегрешение, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да застанат неосъдително пред страшния престол на Господа на славата, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За уния, които плачат и боледуват, които чакат Христовото утешение, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се освободят от всяка болест, печал и въздишка, и да ги всели там, където грее светлината на Божието лице, на Господа да се помолим. За да вреди нашият Господ Бог душите им, място светло, място злачно, място покойно, където пребивават всички праведници, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да ги вчисли в недрата на Авраама, Исака и Якова, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. След като изпросихме за тях Божията милост, Царството небесно и опрощение на греховете, нека сами себе си и един други го и целият наш живот на Христа Бога да отдадем. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, духовете на всяка път, който потъпка смъртта, съсипа дявола и подари живот на този свят,
Сам Ти, Господи, упокой душите на Твоите раби, всички воини, отдали живота си за вярата и освобождението на нашето Отечество, в място светло, в място злачно, в място прохладно, където няма болка, ни печал, нито въздишка. Всяко съгрешение, което са сторили с дум или с дело или мисъл, прости, като благ и човеколюбив Бог, тъй като няма човек, който да живее и да не греши. Едничък Ти, Господи, си без грях, Твоята правда е правда вечна и Твоето Слово е истина. Господу помолимся. Защото Ти си възкресението, животът и покоят на починалите Твои раби, всички войни, отдали живота си за вярата и освобождението на нашето Отечество, Христе Боже наш. И за това на Тебе въздаваме славата заедно с безначалния Твой Отец и през светия благия животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Покой, спасе наш, справедни мирави Твоя, и сея сели во двори Твоя.
век и веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преподобних и богоносних отец наших, и всех святых, свои души от нас представивших рабство, всех воинов, падших на поле брани, за веру и освобождение Отечества нашего, вселени их праведних учениц, внедрих Авраама упокоит, с праведными сопречтет, и нас помилует, яко благ и человеколюбен. Во блаженном успении вечный покой подашь, Господи, усопшим рабом Твоим, всех воинов, падших на поле брани, за веру и освобождение Отечества нашего, и сотвори вечную Уважаеми господин генерал-майор Матеев, командир на съвместното командване на специалните операции и командващ Пловдивския гарнизон, уважаема госпожо губернатор, уважаеми господин градоначалник, представители на общинската и държавна власт, уважаеми господа генерали, офицери, сержанти и войници. В деня на бойния празник на гарнизон Пловдив сме се събрали и за да почетем паметта, да възвеличим героизма, да се поклоним пред подвига, да се помолим за упокоение във вечността на всички наши доблестни войни, загинали в изпълнение на воинския си дълг, за вярата и освобождението на нашето Отечество. Тук сме, за да наведем главите си пред жертвения подвиг на онези наши доблестни войни, които бяха величави и твърди в изпитанията, непоклатими в трудностите, безстрашни пред смъртта, защото никой няма по-голяма любов от тая да положи душата си за своите приятели, ни казва сам Господ Иисус Христос. Венците, които след малко ще бъдат поднесени, са ясно свидетелство за това, че паметта на никой войн не избледнява и никоя воинска слава не е помрачена. А какви венци можем да изплетем ние на тези, които са си изплели венец от безсмъртие? Венец украсен с несломим и пламен български дух, с вяра в Бога, с родолюбиво сърце. И ние днешните войни,
и българи, прекланяйки се пред българският дух и мъжество, трябва да се вдъхновяваме от примера на онези славни и доблестни наши войни и онзи български дух да пламти в нашите сърца, българската слава да ни обединява и насърчава в изпълнението на дълга към народа и родината. Да помним и пазим миналото, да гледаме с вяра, любов и надежда в настоящето, защото днешна България от нас изисква едно, по думите на поета: мир, любов на всички братя и добро за цял народ. Поздравявам всички вас с бойния празник на гарнизон Пловдив, като преподавам архипастирският богослов и поздрав на Високопреосвещения Пловдивски митрополит Николай за Божие благословение, за живот в мир, благоденствие, земно щастие и небесно спасение. Честит и благословен празник! Бог да пази България на многая и благая лета. Амин. Благоденствено и мирно и житие, здравие, и спасение, и во всем благое поспешение, подаж Господи, високо преосвещеному митрополиту нашему Николаю, со свещеним его клиром и богохранимой го паствою, благоверному и христолюбивому царю българскому Симеону, благочестивому православному българскому народу, правителствующему Синклиту и христолюбивому наше воинство, всем здесь присутствующим и молящим се с нами, всем празднующим свети празник сей, и сохраних на многая лета. Наложи! Венци и цветя, в знак на признателност, ще бъдат поднесени от министъра на отбраната. За по-чест! Началника на отбраната, кмета на град Пловдив, началника на гарнизон Пловдив и командир на силите за специални операции на българската армия, областният управител на област Пловдив, председателя на Общински съвет град Пловдив, командира на военно-въздушните сили, началника на военна академия Георги Стойков Раковски, кмета на град Куклен, кмета на град Батак, командира на 24-та авиобаза Крумово, командира на 3-та авиобаза град Игнатиево, директора на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Пловдив,
председателя на военен съд Пловдив, командира на 110-ти полк за логистична поддръжка Пловдив, командира на 91-ви инженерен батальон Пловдив, командира на 2-ра зона за управление и наблюдение на военно-въздушните сили Пловдив, военно-патриотични организации, родолюбиви съюзи, правителствени и неправителствени организации и признателни граждани. Празникът ще продължи тук на площада Централен с тържествена проверка заря от 21 часа. Наред! Мък! Надясно! Ходом! Марш! Роти, мирно! Равнение на средата! Роти, свободно! Господин генерал-майор, представителните роти от Пловдивския гарнизон за участие в тържествена проверка заря по случай 4 юли, боен празник на гарнизон Пловдив, са построени. Командващ тържествена проверка заря майор Найденов. Здравейте, парашутисти! Поздравявам ви с 4 юли, бойният празник на гарнизон Пловдив! Здравейте, офицери, сержанти и войници!
Поздравявам ви в 4 юли, бойният празник на гарнизон Пловдив. Здравейте, офицери, сержанти и войници! Поздравявам ви в 4 юли, бойният празник на гарнизон Пловдив. Здравейте, офицери, сержанти и войници! Поздравявам ви в 4 юли, бойният празник на гарнизон Пловдив! Здравейте, офицери, сержанти и войници! Поздравявам ви с 4 юли, бойният празник на гарнизон Пловдив! Наре! Мък! Покойници, вие в други полк минахте. Де няма отпуск, ни зов за борба. Вие бартски се прегърнахте, легнахте и лека нощ навеки си казахте до втората тръба. Но що паднахте тук, деца борливи, за трон ли злат, за някой ликомир? Да беше то, остали бихте живи, не бихте срещали тъй горделиви куршума, спете в мир. Българио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна заради тях, и те за теб достойни, майко, бяха. И твоето име само кът мълвяха, умираха без страх. Но кой ви знае, че спите в тез полета, над вашия гроб забвението цъфти? Кои сте ви? Над сянката ви клета не мисли никой днес, освен поета и майките свети. Борци, венец ви свих от песен жива, от звукове, що никой не сбира, от диви рев на битката гръмлива, от екото на Витоша бурлива, от вашето ура. И то звенец, той няма да завекне, и тая песен вечно ще гърми из българските планини зелени, и славата ще вечно пей и стене над гробниви хълми. Почивайте под тез могили ледни, не ще да чуете веч тръба, ни вожд, ни славни и гръм на битките победни. Към вечността е маршът ви последен, юнаци, лека нощ. Уважаеми госпожи и господа, гости на тържеството са кмета на град Пловдив Костадин Димитров, областният управител на област Пловдив професор доктор Христина Янчева, генерал Константин Попов, началник на отбраната 2016-2017 година, народният представител от 50-то Народно събрание Николай Марков, народният представител от 50-то Народно събрание Дарий Георгиев, негово високо преподобие архимандрит Максим, заместник-председателят на Общински съвет Пловдив Стефан Послийски, директора на дирекция социална политика и политика по военно-патриотично възпитание в Министерство на отбраната Димитър Илиев,
директора на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Пловдив, старши комисар Васил Димов, председателят на военен съд Пловдив полковник Асен Шопов, командири и началници на военни формирования, кметове на общини, стопански ръководители, председатели на военно-патриотични съюзи и родолюбиви организации. Получени са поздравителни адреси от командира на сухопътните войски генерал-майор Диан Бешков, командира на военно-въздушните сили генерал-майор Димитър Петров, командира на командване за логистична поддръжка бригаден генерал Тодор Тодоров, началника на Национален военен университет Васил Левски, бригаден генерал Иван Маламов, командира на 2-та Тунджанска механизирана бригада бригаден генерал Мирослав Костадинов, командира на 61-та Стрямска механизирана бригада бригаден генерал Маргарит Михайлов, началникът на Висше военно-въздушно училище Георги Бенковски, бригаден генерал Юлиан Радойски, командири и началници на военни формирования и структури от българската армия, ректори на висши учебни заведения, кметове на общини, стопански ръководители, военно-патриотични организации и родолюбиви съюзи. Слово по случай 4 юли, бойният празник на гарнизон Пловдив, ще произнесе генерал-майор Явор Матеев, началник на гарнизон Пловдив и командир на съвместното командване на специалните операции. Уважаема госпожо областен управител, уважаеми господин кмет на град Пловдив, уважаеми народни представители, уважаеми господин генерал Попов, уважаеми господин генерал-майор, Ваше високо преподобие, уважаеми господин заместник-председател на Общинския съвет на град Пловдив, уважаеми господин директор, уважаеми кметове на общини и населени места, уважаеми председатели на военно-патриотични съюзи, уважаеми офицери, сержанти, войници и цивилни служители от Пловдивския гарнизон, драги жители и гости на град Пловдив. С освобождението на България и възстановяването на българската държавност през 1878 година се откриват нови хоризонти пред развитието на българския народ. С решенията на Берлинския конгрес на преден план излиза национално обединителната програма. Тази програма може да бъде реализирана само с развитието на боеспособна и съвременна българска войска. За кратко време през първите десетилетия след освобождението, формированията от нашия гарнизон извоюват своята водеща роля в състава на българската армия. През 1885 година тук в град Пловдив с решаващото участие на 2-та дружина под командването на майор Даниил Николаев е обявено съединението на България. Само няколко месеца по-късно формированията от източно-румелийската милиция извършват знаменития двудневен преход от турската до сръбската граница, участват в решителните боеве на сръбско-българската война при Сливница и спасяват делото на съединението. През 1886 година в града ни е създаден емблематичния за нас 9-ти пехотен Пловдивски полк. През 1889 година е създаден и 21-ви средногорски пехотен полк. А 3 години по-късно,
В нашия град е разположен и щаба на новосформираната 2-та пехотна тракийска дивизия. През 1912 година военнослужещите и формированията от дивизията вземат дейно участие в освобождението на Родопите, а епични победи постигат 21-и Средногорски полк под командването на полковник Серафимов. В кратката, но изключително кръвопролитна междусъюзническа война през лятото на 1913 година на полковете от 2-та пехотна тракийска дивизия е възложена задачата да пробият силно укрепената линия на Тимошката сръбска дивизия на Серка Планина и Криволак. Особено ожесточени са боевете на 3 срещу 4 юли 1913 година. Първоначално нашите полкове имат успех и изтластват сръбските формирования. Те по-късно обаче преминават в успешно контрнастъпление. Ожесточените боеве продължават през цялата нощ с много себераздаване и героизъм. Нашите формирования постигат изключителен успех, напълно разгромяват Тимошката дивизия и принуждават врага да се обърне в паническо бягство. Действията на 2-та пехотни пловдивски полка са еталон за водене на нощен бой и остават в учебниците на нашата военна история. 2-та пехотна тракийска дивизия постига изключителна победа над превъзхождащата Тимошка дивизия, смятана за непобедима до този момент. През 1926 година министъра на войната със своя специална заповед на основата на по-стара заповед от 1915 година заповядва бойните празници на гарнизоните на българската войска. Датата 4 юли, а именно славната победа на нашата Пловдивска пехотна дивизия над Тимошката дивизия при Криволак, е обявена за боен празник на полковете от 2-та пехотна тракийска дивизия и Пловдивския гарнизон. Забележете, намираме се в изключително трудните години след подписването на Ньойския мирен договор. Мирен договор с унизителни клаузи за България. Клаузи, които превръщат дивизиите в полкове, а полковете в дружини. Именно в този момент ръководството на Министерството на отбраната и на държавата се обръща към най-милото и най-свидното в сърцата на всеки българин, а именно славните победи на българската войска, с което цели да дигне и бойния дух и на армията, и на народа ни. По-късно, през Първата световна война, формированията от нашия гарнизон вземат дейно участие в епичните боеве при първата отбрана на Дойранската позиция, при боевете на завоя на река Черна. По време на Втората световна война емблематичният 9-ти пехотен Пловдивски полк и славната парашутна дружина, чието наследници са днешните специални сили, спират опитите за настъпление на елитните германски части към Кюстендил и София, постигат епични победи при боевете при Крива Паланка, Стражин, Страцин и Куманово и осигуряват плацдарма за настъплението на българската армия към Скопие. Именно между двете световни войни в Пловдив се утвърждава бойния празник на Пловдивския гарнизон. С провеждането на молебени, с военни паради, с други воински мероприятия.
Емблематично ще остане честването на празника на Пловдивския гарнизон през 1938 година, когато на полковете от гарнизона са връчени новите бойни знамена. 82 години по-късно, на същия ден, на 4 юли 2020 година, отдолу в Пловдив, в рамките на отбелязването на бойния празник на гарнизона, бяха връчени бойни знамена. Войните от специалните сили бяха щастливи да получат осветеното бойно представително знаме от негово високо преосвещенство Пловдивския митрополит Николай от ръцете на висшето военно и държавно ръководство на страната в лицето на тогавашния министър-председател и тогавашния министър на отбраната на Република България. Точно за това 9 години преди днешния ден, на 4 юли 2016 година, ние в съслужение с Пловдивската света митрополия, така както са го изисквали традициите, в взаимодействие с местната и държавната власт в град Пловдив и с пълна подкрепа на тогавашното ръководство на Министерството на отбраната и на щаба на отбраната, възстановихме бойния празник на Пловдивския гарнизон, който беше в забвение повече от 7 десетилетия. Днес на този ден искам да кажа на уния, които омаловажават и се опитват да неглижират и да поставят под въпрос отбелязването на бойния празник на Пловдивския гарнизон. Само Боже, избави ги от лукавия. Защото преди 9 години ние имахме Красимир Узунов, светла му памет, който ни даде светлината и знанието. Имахме смели началници, а ние имахме волята, вярата и дръзновението да възстановиме бойния празник на нашия гарнизон. Защото отбелязване на такива празници са пример за симбиоза между армия и народ. Защото за нас ни е необходим спомена за славните победи на българската войска, който сме длъжни да предаваме на следващите поколения. Защото само извличайки поука и пример, трябва да се учим от историята си, за да градим по-успешно настоящето си и гледаме още по-уверено в бъдещето си. Защото именно славните победи на бойното поле на българската армия, воинските традиции, нашата вяра, нашия език, българската писменост и книжна са тия, които са ни запазили като род и родина през вековете и тия, които ще ни водят и занапред. И днес отбелязваме заедно този празник, заедно с църквата, заедно с институциите в града. И днес армията повече от всякога е необходима на народа ни. И днес живеем в нелеко и съдбовно време, така както преди 100 години са живеели нашите деди. Всички виждате, че предизвикателствата пред националната сигурност на страната ни се развиват изключително динамично. Убеден съм, че всички много добре разбирате колко е важна една силна и боеспособна армия за териториалната цялост, независимостта, просперитета и уважението към страната ни. Затова искам да уверя всички присъстващи, че и днес българският генерал, офицер, сержант и войник от българската армия и Пловдивския гарнизон с това, което разполага като въоръжение и снаряжение, е готов да даде най-доброто от себе си, както са го правили нашите предци, за защита на своя командир, на своето семейство, на своята част, за защита на отечеството си.
И днес формированията от Пловдивския гарнизон в лицето на съвместното командване на специалните операции, 3-та авиобаза, 24-та авиобаза, 110-ти логистичен полк, 91-ви инженерен батальон, военнослужащите и служителите от военната полиция, военна болница, зоната за командване и управление, военния съд, военната прокуратура, военното окръжие, военния клуб и другите структури и формировани от гарнизона с гордост носят воинската служба и реално пазят границите на страната и родното небе, осигуряват териториалната цялост, независимостта и суверенитета на милото ни Отечество. Уважаеми офицери, сержанти, войници и цивилни служители от Пловдивския гарнизон, аз съм вашия командир и началник. Бъдете сигурни, че аз, убеден съм и всички зад мен, дълбоко оценяваме и сърдечно ви благодарим за полагани от вас труд и професионализъм. Аз, всички ние, се гордеем с вас. Нека и занапред всеки един от нас, там, на своето място, където е промислил Бог, където го е поставило Отечеството, да служи по силите си за просперитета и развитието на скъпото ни Отечество. Дълбок поклон и вечна слава на героите. Уния, които когато загиваха, не знаеха, че днес ще ги наричаме герои. Които без да знаеха, правеха историята на Отечеството ни, но които знаеха много добре как да служат, как да воюват и ако се наложи, как да умират за нашата родина. Честит и благословен боен празник на Пловдивския гарнизон. На многая и благая лета. Да живее България! Оркестър тържествен сигнал. Проверка. Почни! Захари Стоянов, Иван Андонов, капитан Коста Паница, майор Райчо Николов, поборници за съединението на княжество България и източна Румелия на 6 септември 1885 година. Княз Александър I, първостроител на новата българска войска и главнокомандващ на българската армия по време на Сръбско-българската война. Подполковник Данаил Николаев, подполковник Сава Моткуров, майор Аврам Гучев, капитан Рачо Петров, капитан Атанас Озунов, ротмистър Атанас Бендерев, стратези от Сръбско-българската война, допринесли със своите смели действия за нейния победен край. Капитан Марин Маринов,
капитан Васил Дандаджиев, подпоручик Александър Стоянов, портопей юнкер Боян Ботев, загинали геройски начело на своите войници по бойните полета от Сливница до Пирот. Генерал Иван Фичев, началник щаб на армията през Балканската война, разработил стратегическия план на бойните действия. Генерал Никола Иванов, командващ Втора армия, която овладява непревзимаемата Одринска крепост. Генерал Георги Вазов, началник на източния сектор в Одринската операция. Генерал Васил Котинчев, генерал Радко Димитриев, генерал Стилян Ковачев, генерал Георги Ганев, български пълководци на Балканската война. Полковник Владимир Серафимов, командир на 21-и пехотен полк, спасител на Средните Родопи. Генерал Стефан Тошев, генерал Иван Колев, генерал Владимир Вазов, генерал Климент Бояджиев, български стратези, извоювали победите през Първата световна война, обезсмъртили имената си в епопеите при Дойран, Завоя на Черна, Добруджа и Тутракан. Полковник Борис Дрангов, командир на 9-ти пехотен Пловдивски полк, загинал при Завоя на Черна през 1917 година. Генерал Владимир Стойчев, командващ Първа българска армия в заключителната фаза на Втората световна война. Полковник Иван Бонев, командир на 9-ти пехотен полк в боевете при Гюешево, Страцин и Куманово. И хилядите знайни и незнайни герои, върху чиито кости изгаря свободата на България. Вечна памет на българските военнослужащи, загинали в операции по поддържане на мира и при изпълнение на воинския дълг в мирно време. Слава, вечна слава и дълбок поклон! Командирите на роти, на рапорт, ходо, марш! Рапорт, почни! Господин майор, първа рота, вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите при обявяване на съединението на 6 септември 1885 година и в Сръбско-българската война. Командир на рота, капитан Тошев. Господин майор, във втора рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите войни от Пловдивския гарнизон, битките на поделенията при Одрин, Шаркьой, Булаир по време на Балканската война през 1912-1913 година. Командир на ротата, капитан Петров. Господин майор, трета рота, вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите в Междусъюзническата война 1913 година. Командир на ротата, капитан Попов. Господин майор, в четвърта рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите войни в Пловдивския гарнизон, боевете на Чепеле, Дойран, Завоя край Черна река, по време на Първата световна война 1915-1918 година. Командир на ротата, лейтенант Радилов.
Господин майор, в пета рота вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите войни от Пловдивския гарнизон при боевете през Втората световна война през 1944 година. Командир на рота, капитан Съдър. Господин генерал-майор, в ротите вечерната проверка е проведена. Личният състав е на лице, с изключение на геройски загиналите войни от Пловдивския гарнизон при обявяването на съединението сръбско-българската, балканската, междусъюзническата, Първата, Втората световни войни. Командващ тържествена проверка Заря, майор Найденов. Командирите на рот, по местата си, ход, марш! За загиналите, борбата за свободата и независимостта на Република България. Шапки долу! На колене! Моля гостите и гражданите на колене да почетат паметта на загиналите. Стани! Наложи! Роти! Равнис! Мирно! За загиналите герои! За по-чест! Оркестър Заря! Наре! Мък! За славните победи на българската армия в боевете за свободата на Отечеството ни. Ура! За свободата и славата на нашата родина, Република България, за по-чест!
Наре! Мък! Роти свободно надяз. Завърши тържествената проверка Заря, посветена на 4 юли, бойния празник на гарнизон Пловдив. В нея взеха участие военнослужащи от силите за специални операции на българската армия. 3-та авиобаза Граф Игнатиево, 24-та авиобаза Крумово, 110-ти полк за логистична поддръжка, 91-и инженерен батальон, 2-ра зона за управление и наблюдение на военно-въздушните сили и представителният дух в оркестър на военно-въздушните сили. Надяз, но ходу! Марш!